Добър ден. Казвам се Любомир Субев и работя като GP. Като основата от пациентите, това са ни кърмачета и малки деца до 3-4 години. Когато се срещнахме с част от ръководителя на този проект, се съгласих да взема участие по простата причина, че имаме общи принципи на поведение за отглеждане и на децата, както това е прекия контакт с родителите, между родителите и лекарите, взаимното доверие и също така образоването между лекарите и родителите и адекватното поведение спрямо грижите за децата. А това специално означава съобразяване с всички водещи педиатрични практики и използването на така наречените алгоритми за поведение при тяхното отглеждане. Независимо дали става въпрос за хранене, отношение при заболяване, просто да се следват общите принципи на отглеждане на децата. Темата, която избрах, е поведението на родителите при наличие на температура. Това е, може би, най-честата причина за контакт между лекарите и родителите, като от една страна температурата изисква спешност като поведение, а от друга страна последователното отношение към температурата като симптом я прави по-лесно установяване на причината за нея, а и така също поведението трябва да се следва така, че да не се приема като нещо страшно, нещо, което е толкова опасно. Преди всичко трябва да знаете, че температурата представлява нормална реакция на организма. Това е нормална имунна реакция и на практика тя дава информация за известна степен на дискомфорт от детето и наличието на дадена инфекция. Най-често става причина за вирусна или бактериална инфекция, но като част от първичния имунен отговор, тя е нормална реакция и това трябва да се знае от всички родители. На няколко точки ще се спра. Първо, това е самото измерване на температурата. Измерването на температурата става по няколко начина. Най-честото използване това е ректалното мерене на температурата. Също така може в кожна гънка, независимо дали е аксиларна подмишницата или ингвинална долу в слабините. Като за измерването на температурата трябва да знаете нещо много важно. В момента вече са забранени живачните термометри и използваме най-често и в течните мрежи и ние дигитални термометри, като те могат да бъдат отново, както казах, ректални или може като биберон в устата, ушен термометър. Затова при малките деца, когато са новородени, най-доброто мерене на температурата това е в ректума. Като нормалната температура при тях е до 38,1-2 вътрешна температура и затова не трябва да има притеснение, когато се измери такава температура, около 38. Като когато се измерва, ако примерно веднага след това имаме изхождане при малкото дете, трябва да знаете, че температурата може да бъде и по-голяма. Измерването с дигитални термометри има и едно свое неудобство. Може да установите, че при всяко мерене се получава различна стойност. Причината за това е, че имате всеки път, никой не може да се постави по един и същи начин датчика, независимо дали се измери в кожната гънка или в ухото или в устата. По тази причина, когато купувате термометър, трябва да знаете, че трябва да проверите дали батериите са добре заредени или да купувате термометър, в който има датчик, който показва дали когато спаднат батериите, за да може да се отчита правилна температура. При измерването в кожна гънка, независимо дали е аксиларна или, както казах, ингвинална, се изчакват 2-3 минути. При старите термометри престава да се покачва температурата, а при новите се получава звуков сигнал. Така че няколко вида температури може да отчетете. Първата температура, това е субфебрилна. Тя е от 37 градуса до 37,9. Другата температура, която се нарича умерена температура, тя е от 38 до 38,9. Имаме висока температура, която е между 39 и 39,9 и хипертермия, това е когато температурата е над 40 градуса.
Хубаво е да се знае, че ако помещението, в което се мери температурата, е много горещо и над 37 градуса, е хубаво детето да се премести в друго помещение, където е по-ниска температурата, за да няма възможност да имаме разлика в температурите, за да е точно измерването. И другото, което е важно, да не се измерва температурата веднага след ставане от сън или след активна физическа дейност, както е примерно игри, активен плач и други подобни натоварвания. Второто нещо, на което искам да се спре, е за температурата като феномен. Както ви казах още в началото на нашия разговор, защото аз го приемам за разговор, но температурата е нормална реакция. Тя, както други биологични константи, има 24-часово движение. Най-висока е температурата в следобедните часове, а най-ниска към 5-6 часа след обяд, а най-ниска е в сутрешните часове към 3-4 часа сутринта. Това също трябва да се има предвид при измерване температурата. Това, което трябва да знаете при по-малките деца, е, че те имат над 20 различни температури по тялото. Това е една от причините да се измерва ректално. В този смисъл, когато пипнем ръцете на бебето, носа и краката, ще установим, че те са студени. Но това не означава, че на детето е студено, защото това е признак на забавена микроциркулация, каквато имат бебетата до 8-10 месеца, дори до една година. В този смисъл, когато обличаме едно новородено, трябва да знаем, че при 20 градуса температура, външна температура, детето трябва да бъде облечено с два ката дрехи, примерно камизолка, втора блуза, памперс, свитания ни памучни чорапи и завито с дебела памучна пеня и тънко памучно одеяло от един кат. Когато е примерно температурата от 22 до 25 градуса, детето трябва да бъде облечено с един кат дрехи, но с дълъг ръкав. И над 25 градуса детето трябва да бъде по-къс ръкав и горе и долу крайниците. Това е, ви го казвам, защото е много важно при резките смяни на температурите. Това е пролетно време, както и сега есенно-зимното време, когато сутрин примерно е 10-12 градуса, на обяд става до 20-22, на слънце достига до 25-26. Това ви го казвам, за да може да се съобразявате, за да не може да претоплите детето. Защото едно бебе, което е облечено повече отколкото трябва и бъде поставено на пряка слънчева светлина или в затоплено място, то поради незрелостта на кожата, то може да стане еритемно, да стане на петна и да се зачерви. И тогава да възникне друг проблем за майките. Същото важи и ако детето се къпе с много гореща вода. Къпането с вода трябва да става до 36-37 градуса като топлина на водата, защото по същия начин ще може да се зачерви и оттам вече да възникнат кожни проблеми и да се има нужда от консултации за различните мазания, за да може да се преодолее еритемата. Друг проблем при температурата, това е какво е важно при една температурна реакция. На първо място, това е възрастта на детето. При децата, които са новородените, за съжаление се приема, че температурата потича по-остро при тях, в смисъл качват по-високи температури и обикновено реакцията при родителите и при колегите е малко по-агресивна, говоря за терапията за самата температура. За щастие, високата температура в тази част на новородените е много рядко, много рядко. При по-големите деца имаме едно предимство, че при преглед можем да установим по-лесно наличието на инфекция, да установим къде евентуално протича и оттам да можем да повлечем по-лесно лечение. При новородените, както ви казах, тъй като е рядък феномен, по-рядък феномен в температурата, но при наличие на такава е необходимо задължително да бебето да бъде прегледано. Прегледано от лекар, специалист или вашето GP, което се грижи за вас и след това да бъде установено какво да бъде поведението спрямо тази температура. Обикновено при прегледа се преценява дали да бъде изследвано допълнително, дали трябва да се наложи
просто проследяване. И това трябва да го реши самия лекар. В този смисъл имам една молба към всички родители. Не е редно да давате продължение на няколко дни противотемпературни спрямо вашето дете, заради наличието на температура. Да използвате стари рецепти, които са ви изписани преди време за различни видове инфекции. Също така да лекувате вашите деца с различни догадки или проверки на състоянието му по интернет. Просто при необходимо е да бъде прегледано детето, като при малките деца, за съжаление, някой път се налага и няколко прегледа подред, но това е във връзка с това, че те много лесно се влошават, но пък хубавото е, че при адекватно поведение много бързо се подобряват. Тук е мястото да спомена най-честата причина за предаване на инфекции, която е установена от едно изследване на японски неонатолози и педиатри. Те са установили, че по номер едно по начин на заразяване между майките и децата, това са така наречените еднократни марли, които се ползват от майките, кърмачките, които се сменяват, за да може да не се мокрят дрехите. На второ място, разбира се, са установили, че това е биберон. Знаете много добре как се дезинфекцира биберон, как се изварява, как се, когато падне се поема от родителите и след това се дава в устата на детето. Така че това да го имате предвид, че е изключително вредно и много лесно става заразяването, защото пренасянето на въздушно-капкатовата инфекция става по този начин. И също така да знаете, че при родителите или при по-големите деца, ако даден процес протича по-леко и имаме някакво дразнене сутрешно или пък някаква единична кашлица и след това нямаме никакви симптоми, то при бебетата и при малките деца това би могло да доведе до по-сериозни неща. На трето място в заразяването, в този смисъл се установи, че това са целувките. Затова трябва да знаете, че целуването на кърмачетата в областта на входните врата на инфекция, а това е устата, носа, очите, просто трябва да се избягва и да знаете, че това е един от най-лесните начини за заразяване на вашето бебе и кърмаче с допълнителни вируси или бактерии. Следващия проблем, който искам да се спра, това е самата стойност на температурата. Както вече ви споменах, има няколко вида температури, като при субфебрилната температура обикновено само наблюдаваме детето, наблюдаваме го за неговото общо състояние, наблюдаваме го за поведението, за активността му. И има установено правило, че когато едно дете е активно, храни се, нормалния начин, ритъм на живот има, не предприемаме абсолютно нищо, а само проследяваме състоянието на детето. Разбира се, че родителите, при родителите има един голям страх за това, може ли детето да в резултат на температурата да направи гърч. Да знаете, че през 2003 година е имало огромно количество смъртни случаи в резултат на много горещо лято. Говорим за около 15 000 смъртни случаи. Като 30% от тях са били в резултат на тежки хипертермии. Хипертермии, както споменах, когато ви говорих за температурата, това е над 40 градуса. Установено е и нещо друго, много интересна закономерност, че между тези смъртни случаи няма нито един между 1 и 15 години. Имам на предвид, че не е имало дете, което да е имало проблем от хипертермиите. В този смисъл трябва да знаете, че до 3-5% от децата могат да направят гърч в резултат на рязко покачване на температурата и това е предимно генетично предопределено. Това искам да спомена, че генетичното предразположение означава, че в тези род, в майката или бащата, имало и други случаи на други деца или на тях, когато са били малки. И в този смисъл температурата е феномен, който наистина е, може да изглежда страшно, може да е така дълго време постоянна, но трябва да се търси решение, а не да има страх в това какво ще се случи. Така, другото нещо е самото движение на температурата. Самата температура се променя. Освен денонощния ритъм, има, може по самото движение на температурата да имаме някаква
увереност дали става дума за вирусна, бактериална инфекция или както понякога се случва при поникването на зъбите на децата, също да имаме реакция от страна на устна кухня и да имаме повишаване на температурата. При вирусните инфекции най-често, което може да сравнително го ползваме в практиката, имаме рязко покачване на температурата, което продължава 5-6 часа, след което спада. След това имаме след някаква известен амплитуда отново покачване и такъв е самия ритъм. При бактериалните инфекции, когато вече имаме изразена инфекция бактериална някъде, имаме една постоянна, сравнително постоянна температура, която също може да се качи до така наречените високи температури, до 39-39,5, но при нея, след като даваме противотемпературни препарати, е на лице слизане, но не до нормални граници, а примерно поддържане, примерно 37,8, 38,1,2 на температура и по този начин има голяма вероятност да смятаме, че това е дума за бактериални инфекции, ако при прегледа не е установено вида на инфекцията и не е установено причината за нея. Така, третото, което е най-важното нещо, което искам да ви обясня за проблемите с температурната реакция, това е какъв консенсус се ползва. Това означава какво се прави при наличие на температура, не само в нашата практика. Ние ползваме няколко комбинирани от педиатрични школи и сега ще ви обясня точно какво проверяваме. На практика, когато имаме температурата, първото нещо, което проследяваме, това е цветът на кожата. Цветът на кожата на детето може да бъде мармориран, като на петна. Може да бъде с много бели студени крайници. Да знаете, че при високи температури кръвта се отдръпва от крайниците и на практика трябва да са добре уросени жизненоважните органи, както са сърцето, мозъка и бъбреците. Кожата може да бъде дори акроцианотична. Това означава леко посиняване да имат децата. Затова кожата е първият фактор, който наблюдаваме. Когато продължим нататък, това е физическата активност на детето. Това е дали се усмихва едно дете, в какво състояние, дали е отпуснато, дали проследява нашия начин на преглеждане, дали при стимулация, смисъл, когато преглеждаме, то отреагира, дали е изобщо съвсем отпуснато, дали е дори в заспало състояние. По това също имаме голям насока какво трябва да търсим и какво трябва да правим. Следващия фактор, това е как детето се храни. Хидратира ли се адекватно? Дали поема достатъчни течности, за да може самото дете да не се отпуска, да не дехидратира, защото в този случай може много лесно да стигне до необходимост от вливания. Вливанията се правят не само в болници, но до хоспитализиране на детето. В този смисъл се проверява тургла на кожата, как е опъната кожата. При бебетата се проверява, разбира се, фонтанелата, дали е изпъкнала или е хладнала навътре, което е признак на дехидратацията. Проверява се също така дали са сухи лигавиците, когато се прегледа гърлото. И по този начин се преценява детето и се упоменава на родителите колко течности и какво трябва да поемат, за да не се стигне до дехидратация. Защото, за съжаление, при малките деца, поради факта, че водата е изцяло вътреклетъчна, много лесно може да се отпусне и да хидратира детето, дори и при висока температура, без да имаме повръщане или разстройство. Другото, което е много важно, трябва да знаете, при висока температура се променя дихателната функция и сърдечната функция. Затова в много случаи може да установите, че при високата температура бебето ще има усилена дихателна функция, което означава, че ще диша участено и естествено може да усетите дори и да видите с така една усилена сърдечна дейност, която е буквално се вижда в междуребрието. Последното нещо, което проверяваме, е така наречените други странични симптоми. Примерно, много е важно, ако едно дете е с над 38,5 температура, то е по-малко от 3 месеца, да се потърси моментално спешна помощ и да се потърси, освен прегледа, да се прецени дали да се наблюдава амбулаторно или да се хоспитализира, да се
настанява в болница. И също така за деца между 3-6 месеца, когато имаме 2-3 дни с температура над 39 градуса. Страничните други към другите влизат това дали имаме при повишаване разход на температурата повръщане, какви са изхожданията, пак спомнявам как се храни и колко течности поема детето. Много е важно да се проследи дали има обривни единици, дали имате не само по кожата, но и по лигавицата на устната кухина. Проверява се ригидност и това общо взето изчерпа първоначално при първоначалния преглед какво може да установим за самата температура. В зависимост от първичния преглед и от оценката, ако имаме наличие на симптоми и установим, че най-вероятно става дума за вирусна инфекция, детето се третира само симптоматично. Симптоматично в зависимост от вида, мястото на разположение на инфекцията. В този смисъл трябва да знаете, че неудачното и най-лошо поведение при висока температура е пускането веднага на антибиотик. Масово се дават антибиотици от самите родители, просто защото смятат, че по друг начин тяхното дете не би се оправило. Не е редно по никакъв начин да се провежда самостоятелно лечение от страна на родителите. От наша гледна точка, след първичния преглед, когато приемно нямаме субстратна инфекция, не можем да установим причината и детето трябва да се наблюдава и даваме само противовъзпалителни препарати. Много важно е след 48-я час, ако няма установяване на дадена инфекция, да се направят редица изследвания. Това включват пълните кръвни картини, факторите на възпаление, както са диференциалната кръвна картина, утайка, CRP, така наречения C-реактивен протеин. И има една практика, която е в алгоритъма, който спазваме ние при поведението си спрямо деца с висока температура от незнаен происход, които са минали 48 часа. Това е вземането на стерилна урина и също така на гърлен секрет, да се потърси някакъв причинител, който може да ни даде насока за това как да провеждаме самото лечение. От тук нататък ще ви дам в много бърз вид какво и какви препарати даваме за лечението на самата температура. Това са препоръките, какво използваме най-често. На първо място използваме парацетамол. Това е генеричното наименование. Той се използва 15 мг на килограм. Вече във всички форми на парацетамола има едни спринцовки, които се дозира на килограм тегло. Тези 15 мг на килограм се разделят на 24 часа, на 4-5 часа прием, когато има нужда. И друго е, което важно да знаете, че понеже децата имат най-различно тегло и бебетата също, при бебетата и при децата става лечение на килограм тегло, а не на възраст. Едно дете на една година може да бъде 7,5-8 кг, защото е родено с ниско тегло. Другото дете, което е родено с 4 кг, може да 11,5-12. Така че не може да даваме, въпреки че двете са една годишно, едни и същи дози на двете деца, защото килограмите са различни. Другото важно за парацетамол е да знаете, че той има по-кратък полуживот. Това означава, че по-бързо се изчерпва действието, но затова са и тези 4-5 часа, на които може да се дава. И е хубаво да знаете, че при голяма продължителност, над 3-4 дни, той все пак има известна токсичност на черния дроб и малко по-бавно действа по време на инфекции. Затова това са нещата като плюсове и минуси. Другия препарат, който използваме, това е ибупрофена. Той е от 5 до 10 мг на килограм тегло, като за него ще ви кажа положителните и отрицателните страни при използването. Положителното е, че той действа с неговия полуразпад за по-дълъг период, стига до 6-7 часа. Другото, което е положителното, че малко по-бързо действа върху температурата, върху свалянето на температурата, но има нещо, което е много важно, трябва да знаете за ибупрофена. И това е, че ибупрофенът не може да се изписва при деца, които имат стомашно-черевни проблеми. Това е първо, като включително, които имат проблеми с съсирването и също така, които имат остри прояви на гастритни или гастродуоденални проблеми. Другия недостатък е, че той не може да се ползва
при деца, които имат форма на спастични или астматични бронхити, защото може да засили това състояние. Следващият представител, който искам да кажа няколко думи, това е метамизолът. Метамизолът преди години беше отречен във всички страни като препарат, който не може да се използва при децата, защото има много тежки форми на алергизиране, има лошо влияние върху костния мозък, върху синтеза на клетки от костния мозък и също така не е желателно да се използва при деца. В следващите години се преразгледаха малко тези тенденции за използването на метамизола и сега ще ви кажа, че не е редно да го използвате без консултация с лекар, защото просто той има наистина проблемно е самата му дозировка за детето. Много често съм слушал родители, които ми казват, че те го дават капка на килограм. Но искам да ви предупредя за нещо. Не се дозира така и трябва да знаете, че в една ампула метамизола съдържа две таблетки. Това означава, че в 1 мл се съдържа една таблетка. И на практика на едно дете, примерно около 10 кг, повече от 5-6 капки не могат да се дадат. Това ви го казвам, защото съм имал в практиката случаи, когато ми се обаждат родители и казват, че са дали примерно на дете, което е 5-6 кг с така доста остра и силна температура, са дали 10-12 капки метамизол, което е недопустимо. Затова не го използвайте без да сте посъветвани от лекара как да го дозирате. Следващия представител, който се използва, това е ацетилсалициловата киселина. За съжаление, да знаете, че в много повече от страните тя е забранена до 12 годишна възраст, заради един синдром на Рей, който предизвиква, а също така при някои страни е забранена дори до 16 години. Затова тя също не може да се използва в температурната реакция при малки деца. Към други методи мога да добавя, има хомеопатични препарати, които също могат да повлияят температурата. Има така наречените влажни обвивки, които се правят. Както ви казах, при висока температура, поради изтиването на крайниците, те трябва да се слагат влажните обвивки в гънките, в кожните гънки, за да може да има ефект от това. Има също така и различни форми, които изтодяват местата, където е най-висока температурата и също могат да се използват, но всички тези последни неща, които ги изредих, се ползват като добавка, като допълнително към общите, евентуално за да може да се използват по-малко дозировки на медикаментите, които могат да бъдат предозирани и да повлияят, да направят проблем на децата. Искам да отговоря на края на лекцията на няколко въпроси. Първия и най-често задаван въпрос е: препоръчва ли се редуване на температурните, на противотемпературните препарати по време на инфекция? Както вече ви споменах, по принцип е хубаво да се започва с един препарат при една инфекция, за да може да има добра плазмена концентрация този препарат и да може поне в първото денонощие да има адекватно поведение. Затова препоръчвам нередуване, да се използва един препарат, като упоменах на колко време и в каква интензивност може да бъде даван. При продължителна температура, освен стандартите противовъзпалителни, може да се даде понякога и допълнителен препарат противотемпературен, в зависимост от времето, което е минало между самото противотемпературна терапия. Като трябва да знаете, че най-важното, което е да спазвате между парацетамол и парацетамол да има 4-5 часа, между ибупрофен и ибупрофен да има 6-7 часа минимум, но при поста температура, когато примерно не са изтекли часовете, когато трябва да дадете същия препарат, е възможно да дадете по-скоро ибупрофен след парацетамол, без да са минали 2-3 часа, може спокойно да го дадете. Другия въпрос е най-честия, който отговарям, е с кой медикамент трябва да се започне. Факт, изброих ви положителните, отрицателни страни медикаментите, така че средство на избор, зависимост от възрастта на децата и всички останали неща, които трябва да се съобразят, да се прецени как трябва да се започне. И последно, най-честото задавания въпрос е дали кога трябва да се започне противотемпературно лечение.
Значи, пак се връщам на края, в началото на лекцията, че температурата е феномен, който е действие на имунна защита и затова при наличие на адекватно дете с добро хранене, с добър режим на живеене, с активност, може да се изчака и да не се започва веднага температурна терапия. С това искам да завърша лекцията и да ви благодаря.